Най-важният от Четвъртия конгрес на CNTA през 1936 година на 1 май в Сарагоса, Испания. Националната конфедерация на труда се присъедини към Международната асоциация на работниците. Строителна концепция на А-революцията. Първо дайте на всеки човек това, което изискват нуждите му, без да има други ограничения в удовлетворението им, освен тези, наложени от възможностите на икономиката. Второ искане от всеки човек максималния принос на техните усилия според нуждите на обществото, като се вземат предвид физическите и моралните условия на всеки индивид. Организация на новото общество след революционалното сбитие. Първите мерки на А-революцията. Следните се обявяват за премахнати: частната собственост, държавата, принципът на власт и съответно класовете, които разделят експлоататорите и експлоатираните, потиснати и потисници. След като богатството се социализира, организациите на свободните производители ще отговарят за прякото управление на производството и потреблението. След като анархистката комуна бъде създадена във всяко населено място, ние ще задействаме новия социален механизъм. Производителите на всеки отрасъл или търговия, които се срещат в своите синдикати и на работното място, ще определят свободно начина, по който тя трябва да бъде организирана. Свободната комуна ще завземе това, което преди е притежавала буржуазията, като храна, дрехи, суровини, работни инструменти и т.н. Тези работни инструменти и суровини трябва да бъдат предоставени на производителите, така че те да могат да ги управляват директно в полза на общността. На първо място, общините ще се погрижат да настанят всички жители на всяко населено място с максимален комфорт, да осигурят грижи за болните и образование за деца. Всички хора ще бъдат готови да изпълнят доброволния дълг, който ще се превърне в истинско право, когато човешкото същество работи свободно, за да предостави своята помощ на общността, във връзка с техните сили и възможности, а общината ще изпълни задължението да задоволи техните нужди. Разбира се, необходимо е от сега нататък да се създаде идеята, че ранните дни на революцията няма да са лесни и че ще е необходимо всеки човек да положи максимални усилия и да консумира само това, което позволяват производствените възможности. Всеки конструктивен период изисква жертви индивидуално и колективно приемане, а не да създават трудности за възстановителната дейност на обществото, която всички ние ще извършим по взаимно съгласие. План за А-организация на А-производителите. Планът за икономическа организация, в какви той прояви да има националното производство, ще се приспособи към най-строгите принципи на социалната икономика, администрирани директно от производителите чрез техните различни производствени органи, назначени в общите събрания на различните организации и от тях, контролирани по всяко време. Като основа, на работното място, в Съюза, в комуната, във всички регулаторни органи на новото общество, производителят и индивидът като клетка, като крайъгълният камък на всички социални, икономически и морални творения, като орган за взаимоотношения в рамките на комуната и на работното място, работническия и фабричния съвет, съгласуван с другите работни центрове, като орган между синдикатите и синдикатите, асоциация на производители, съветите по статистика и производство, които ще продължат да се обединяват помежду си, за да образуват мрежа от постоянни и близки отношения между всички производители на Иберийската конфедерация. В областта, като база, производителят в комуната, който би се възползвал от всички природни ресурси на политическо и географско разграничение. Като орган за взаимоотношения, съветът по културите, който ще включва технически елементи и работници, които са членове на асоциациите на земеделските производители, отговарящ за ръководството на интензификацията на производството, посочвайки най-подходящите земи за него, според техния химичен състав тези съвети за култивиране ще установят същата мрежа от взаимоотношения като съвета за работилници, фабрики и производство и статистика, допълвайки Свободната федерация, която комуната представлява като политическо разграничение и географско подразделение. И асоциациите на промишлените производители, и асоциациите на земеделските производители ще се федерализират на национално равнище, стига само в държава, която е осъществила своята социална трансформация, ако, доведени до тази дилема от същия работен процес, в който са образовани, те считат това за удобно за най-ползотворното развитие на икономиката, и по същия начин онези услуги,
чиято характеристика има тенденция да прави това чрез улесняване на логическите и необходими взаимоотношения между всички анархистки общини, ще бъдат обединени в същия смисъл. Смятаме, че с течение на времето новото общество ще може да предостави на всяка община всички необходими сълскостопански и промишлени елементи, необходими за нейната автономия, в съответствие с биологичния принцип, който гласи, че човекът е посвободен, в този случай общината, която най-малко се нуждае от другите. Анархистските комуни и техната дейност. Индивидът, комуната и федерацията. Администрацията ще има абсолютно общ характер. Следователно основата на тази администрация ще бъде комуната. Тези общини ще бъдат автономни и ще бъдат федерализирани на регионално и национално ниво за реализиране на целите от общ характер. Правото на автономия няма да изключва задължението за спазване на колективните договори за съвместно съществуване, които не се споделят от прости оценки и които са приети по същество. По този начин общност от потребители без доброволни ограничения ще се ангажира да се придържа към тези правила от общ характер, които след свободно обсъждане са приети с мнозинство. От друга страна, онези общини, които не се подават на индустриализацията, се съгласяват с други видове съвместно съществуване, като натуристи и стриптизьори и други, ще имат право на автономна администрация, отделена от общите ангажименти. Тъй като тези голи натуристки комуни или всеки друг клас комуни няма да могат да задоволят всичките им нужди, колкото и ограничени да са те, техните делегати на конгресите на Иберийската конфедерация на автономните анархистки общини ще могат да сключват икономически споразумения с другите сълскостопански и промишлени общини. В заключение предлагаме създаването на комуната като обща и административна социална координираща единица. Комуната ще бъде автономна и ще бъде конфедерирана с останалите общини. Общините ще се федерализират регионално и регионално, като определят географските си граници по желание, когато е удобно да се обединят малките градове, селата и местата в една община. Наборът от тези общини ще представлява Иберийска конфедерация на анархистки автономни общини. За разпределителната функция на производството и за по-доброто подхранване на общините могат да бъдат създадени тези допълнителни органи, насочени към постигане на това. Например, Конфедеративен съвет за производство и разпространение, с директни представителства на националните федерации на производството и годишния конгрес на общините. Мисия и втрешно функциониране на общността. Комуната трябва да се грижи за това, което интересува индивида. Той ще трябва да се грижи за всички дейности по организиране, подреждане и разкрасяване на населението. От настаняването на жителите му, на артикулите и продуктите, предоставени на вашите услуги от профсъюзите или асоциациите на производителите. Ще се занимава също с хигиена, статистика на общността и колективни нужди, преподаване, здравни заведения и опазване и подобряване на здравните заведения местни медии. Той ще организира отношения с другите общини и ще се погрижи да стимулира всички художествени и културни дейности. За правилното изпълнение на тази мисия ще бъде назначен съвет на общността, към който ще бъдат добавени представители на съветите по култивиране, здраве, култура, разпространение и производство и статистика. Процедурата за избор на общински съвети ще бъде определена съгласно система, в която те установяват различията, които съветва гъстотата на населението, като се има предвид, че ще отнеме време за политическа децентрализация на метрополиите, съставляващи с тях федерации на общините. Всички тези длъжности няма да имат изпълнителен или бюрократичен характер. Освен тези, които изпълняват технически или просто статистически функции, останалите също ще изпълнят своята мисия като продуценти, като се събират на сесии в края на работния ден, за да обсъдят подробни въпроси, които не се нуждаят от одобрение от общинските събрания. Асамблеите ще се провеждат толкова пъти, колкото са необходими интересите на общината, по искане на членовете на общинския съвет или по волята на жителите на всяка от тях. ВРР голям ЗК и обмен на продукти. Както вече казахме, нашата организация е федералистка по своята същност и осигурява свободата на индивида в рамките на групата и комуната, тази на комуните в рамките на федерациите и тази на последните в рамките на конфедерациите. Преминаваме от индивида към общността, като гарантираме техните права да запазят принципа на свободата на материален. Жителите на една комуна ще обсъждат помежду си своите вътрешни проблеми,
производство, потребление, инструкции, хигиена и всичко необходимо за моралното и икономическото развитие на тях. В случай на проблеми, които засягат цял регион или провинция, федерациите трябва да обсъдят, а на събранията и събранията, които те провеждат, ще бъдат представени всички общини, чието делегати ще допринесат за гледните точки, предварително одобрени в тях. Например, ако им се налага да строят пътища, свързващи градовете в даден регион или проблеми с транспорта и обмена на продукти между селскостопански и промишлени региони, естествено е всички общини да излагат своите критерии, тъй като те също трябва да окажат своята помощ. По въпроси от регионален характер регионалната федерация ще прилага споразуменията и те ще представляват суверенната воля на всички жители на региона. Започна в отделния човек, след това премина към комуната, оттам към федерацията и накрая към конфедерацията. По същия начин ще стигнем до обсъждането на всички национални проблеми, тъй като нашите организации ще се допълват взаимно. Националната организация ще регулира международните отношения, като е в пряк контакт с пролетарията на други държави, чрез съответните им организации, свързани като нашата с Международната асоциация на работниците. За обмена на продукти от комуна на комуна, общинските съвети ще установят отношение с регионалните федерации на общините и с Конфедеративния съвет за производство и разпространение, като претендират от това, от което се нуждаят, и предлагат това, което им е останало. Чрез мрежата от взаимоотношения, установени между общините и производствения и статистически съвет, съставена от националните федерации на производителите, този проблем се решава и опростява по отношение на общия аспект на същите. Писмата от производителя ще бъдат достатъчни и издадени от съвета на работилницата и завода, давайки правото да могат да придобият необходимото, за да покрият всичките си нужди. Писмото на производителя представлява началото на знак за промяна, който ще бъде обект на тези два регулаторни елемента. Първо, че не може да се прехвърля. Второ, да се приеме процедура, чрез която в писмото стойността на работата да се записва по единици от работния ден и тази стойност да е с валидност максимум една година за придобиване на продукти. На елементите на пасивното население общинските съвети ще им предоставят писма за консумация. Разбира се, не можем да зададем абсолютен стандарт. Трябва да се спазва автономността на общините, които, ако преценят за удобно, могат да създадат друга система за вътрешен обмен, при условие, че тези нови системи във всеки случай не могат да навредят на интересите на други общини. Задължение на А индивидуалното колективност и концепцията за А разпределещото правосъдие. Анархизмът е несъвместим с която и да е система за поправяне, факт, който предполага изчезването на настоящата система за поправителен правосъдие и следователно инструментите за наказание, затворитна. Тази книга концептуализира, че социалният детерминизъм е основната причина за така наречените престъпления в сегашното състояние на нещата и следователно, след като причините, които са породили престъплението, са изчезнали, в повечето случаи то ще престане да съществува. Така считаме, първо, че човешките същества не са лоши по природа и че престъпността е логичен резултат от състоянието на социална несправедливост, в което живеем. Второ, като отговарят на техните нужди и предоставят място за рационално и хуманно образование, тези причини трябва да изчезнат. По тази причина ние разбираме, че когато индивидът не успее да изпълни задълженията си, както в моралния ред, така и в функциите си на продуцент, народните събрания ще бъдат тези, които с хармоничен смисъл дават справедливо решение на случая. Следователно анархизмът ще установи своето коригиращо действие върху медицината и педагогиката, единствените превантивни мерки, пред които съвременната наука признава такова право. Когато индивид, жертва на патологични явления, се опитва да се противопостави на хармонията, която трябва да надделее между хората, педагогическата терапия ще се погрижи да излекува дисбаланса му и да стимулира в него етичното чувство за социална отговорност, което нездравословно наследство естествено му е отказало. Религиозният ВР голям ПРОС. Религията, чисто субективна проява на човешкото същество, ще бъде призната веднага щом остане в скинията на индивидуалната съвест, но в никакъв случай не може да се разглежда като форма на публична показност или на морална или интелектуална принуда. Индивидите ще бъдат свободни да измислят колкото се може повече морални идеи, като всички ритуали изчезнат. Защита на А-революцията.
Признаваме необходимостта от защита на завоеванията, направени чрез революцията. Предполага се, че техният капитализъм няма да се примири с обезвреждането на интересите, които с течение на времето е придобил. Следователно, докато социалната революция не е триумфирала в международен план, ще бъдат предприети необходимите мерки за защита на новия режим, или срещу опасността от чужда капиталистическа инвазия, спомената по-горе, или за предотвратяване на контрреволюцията във вътрешността на страната. Постоянната армия представлява най-голямата опасност за революцията, тъй като под нейно влияние ще бъде изкована диктатурата, която щеше да я удари фатално. В моменти на борба, когато силите на държавата, изцяло или отчасти, се присъединят към народа, тези организирани сили ще предоставят своята помощ по улиците, за да победят буржуазията. След като усвоихте това, ще завършите работата си. Въоръжените хора ще бъдат най-голямата гаранция срещу всеки опит за възстановяване на режима, разрушен от усилия отвътре или от чужбина. Има хиляди работници, които са преминали през казармата и познават съвременната военна техника. Че всяка комуна има своите въоръжения и защитни елементи, тъй като докато революцията не бъде окончателно консолидирана, те няма да бъдат унищожени, за да ги превърнат в инструменти за работа. Препоръчваме необходимостта от запазване на самолети, танкове, бронирани камиони, картечници и зенитни оръдия, тъй като истинската опасност от чуждото капиталистическо нашествие се крие във въздуха. Ако този момент настъпи, градът бързо ще се мобилизира срещу врага, като върне производителите на работните площадки веднага, щом изпълнят отбранителната си мисия. Главна буква В – пробел. Тази обща мобилизация ще бъдат разбрани всички лица от двата пола, които са годни за битката и които се подготвят за нея, като изпълняват многобройните мисии, необходими в битката. Конфедеративните отбранителни кадри, разширени до производствените центрове, ще бъдат най-ценните помощни средства за консолидиране на завоеванията на революцията и обучение на техните компоненти за борбите, които в защита на нея трябва да поддържаме на големи нива. Затова декларираме, първо, разоръжаването на капитализма предполага доставка на оръжия на общините, които ще отговарят за тяхното опазване и които ще се грижат на национално ниво за ефективно организиране на отбранителните средства. Второ, в международната рамка ще трябва да направим интензивна пропаганда сред пролетарията на всички страни, така, че те да повдигнат енергичния си протест, обявявайки движения за солидарност пред всеки опит за нахлуване от съответните им правителства. В същото време нашата Иберийска конфедерация на анархистки автономни общини ще помогне морално и материално на всички експлоатирани в Звета да се освободят завинаги от чудовищното покровителство на